Добър вечер! Тази нощ и утре над по-голямата част от страната ще се задържи облачно, главно в източна България валежите ще продължат. До полунощ остава в сила картата с предупредителните кодове за централната и източната част на страната. Ще остане ветровито, особено в източна България. Минималните температури ще са между 8 и 13 градуса. И утре над източната половина от страната ще превали. Над западна България облаците ще намалеят. Максималните температури ще са предимно между 11 и 16 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Над планините в западната част от страната облачността ще се разкъса, докато над масивите от източната все още ще превалява. В южните и в източните райони на Балканите ще продължи да вали, но вече по-слабо. Ще бъде сравнително хладно на изток и ветровито. Над Западна Европа температурите ще останат по-високи от обичайните, докато над Централна ще нахлува хладен въздух. Краткотрайни, но интензивни валежи с грамотевични бури ще има над Западното и Централното Средиземноморие. Значителна ще е облачността над Източна Европа. Слаби превалявания ще има на места в Европейска Русия. Над западната част от континента ще бъде слънчево. Повече слънце ще има над Централна Европа, както и над Пиренеите. У нас през следващите два дни над страната ще има разкъсана облачност на много райони и до слънчево време. Вятърът ще отслабне, но няма да стихне. Сутринта ще е доста хладно и на места във високите полета е възможно да се образуват слани. Температурите ще се повишат. В събота ще бъде предимно слънчево, почти тихо и по-топло. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!